за всичко. Но тази вечер ще спреме вниманието си върху Божите криле. Дали Бог има криле? Писано ли е в Божието Слово, че Бог има криле? Който ще чете Библията, знае дали има или няма. Но тази вечер тия, които не си четат Библията и не знаят дали Бог има криле, тази вечер ще разберат, че Бог има криле. И така Бог говори на Мойсей да отиде да каже на народа, че Бог ги избави от робство и ги носеше, както орела носи малките си и ги пази, така че Бог пази тях и ги носи пред себе си. И Бог дава един пример с орела, за да може народа да разбере, че те са на сигурно място, че те са под закрилата на Бог, че те са под крилата на Бог. И така Мойсей говори на народа и народа се съгласява. Но не след дълго време народа почва да излиза от тези крила. Не е доволен, че са насигурно, не е доволен, че Бог се грижи за тях, не са доволни, че Бог показва милост към тях и по този начин почват да роптаят пред Бога. Но кои бяха Божите криле по времето на Мойсей? През деня имаше облак, който ги пазеше от слънцето в пустинята. Това бяха Божите криле, които ги пазеха и им правиха сянка, за да може народа да ходи в сянка, а не в слънце. Вижте какъв любящ Бог имаме. Да ни прави в пустинята сянка с облака. И народа да ходи в сянка. Защото много добре знаем, че температурите на слънце са по-високи, а на сянка са по-ниски. И Бог се грижише дори за уюта им. Правеше им сянка, за да не роптаят, за да им бъде добре. А пък вечерта много добре знаем, че става хладно. За да може Бог да ги топли, имаше огнен стълб, който ги топлише. Това бяха крилете на Бог, които се грижиха за народа. И Бог ги пазеше денем от слънцето, а нощем с огненият стълб ги грееше, за да им е хубаво, за да спят на топло. Вижте Бог как се грижише за народа. И ако се замислиме, през това време хората растяха, нито зъб ги болеше, нито имаха спазби в корените, както ние имаме днес, както ние отиваме на зъболекари. Бог се грижише за всичко. Ние днес купуваме всеки понеделник обувки, маратонки, анцузи, дрънки. Грижиме се за децата си. Но те не купуваха, но самите дрехи растяха заедно с тях. И не се късаха. Интересна работа. Че 40 години в пустинята да ходиш с едни и същи обувки и те да не се късат. Бог е велик. Бог се грижи за народа си. И така те не са оценили, че са на сигурно място. Те не са оценили, че Бог ги прибираше под крилете си, за да бъдат на сигурно и на безопасност. Но днес, какво да кажем? Днес ние живеем в Новия Завет. Някой може да каже, брат, това беше само в Стария Завет. Бог ги пазеше и ги благославяше и дрехите растяха заедно с тях. Но дали днес Бог също ни пази? Дали Бог днес се грижи за нас? Дали Бог днес показва същата милост към нас, която показваше на времето? Защото Библията казва, че Бог е вчера, днес и довек един и същ. Бог не се промени.
знаем днес, че имаме дявол. Богът на този свят е дявол. Така казва Библията. И всички от нас го знаят това. Но преди той да стане Богът на света, какъв беше той? Библията го нарича архангел, засеняващ. Който си чете Библията, много добре знае той какво правеше. Той какво правеше в Божието присъствие. Единственият, той виждаше славата на Бог. Никой друг ангел нямаше право да види Бог, да види светлината, защото ще ослепее. Но само той имаше право и той разбираше крилете си, за да пази другите ангели от светлината на Бог. И днес Библията го нарича Богът на този свят. Крилете му остават, той ги употребява мощно и силно върху народа. Защо казвам това? Защото Сатана днес пази човека от присъствието на Бога. Той пазише ангелите от Бога, за да не го видят, а днес пази човека да не вижда Божията слава. И това можем да го прочетеме и да хващаме вяра на това в 2 Коринтияни 4:4. За тези невярващите, чието Богът на този свят е заслепил умовете им. Разбираме ли сега? Богът на този свят е заслепил умовете им, за да не се обърнат към Бога и да виждат светлината на Бога, за да може Бог да ги озари и те да дойдат на покаяние. Дяволът какво прави? Пази човек. Защо го пази? Да не би да го обича много. Той иска да държи човека в заблуда. Той иска да държи човека в неведение за Бога, в незнание за Бога. Той иска човека да е отделен от Бога. И той така използва крилете си, че никой да не вижда славата на Бога. Но Бог казва, че Той няма власт над нас. И ние сме видяли Божията слава и за това сме днес тук. Но Библията казва, че Той е заслепил умовете на тези невярващите. Ние сме вярващи, слава Богу. Но дали това слово е валидно за тези, които посещават църква? Ако се замислиме малко, ще видим, че това слово може и да е валидно и за тези, които са направили добрата изповед. Защото Сатана заблуждава човека. Той не иска да повярвате в истината, за да бъдете свободни. Но той иска ние да повярваме в лъжата, защото той е баща на лъжата. И той не иска ние да се обърнем към Христос и да виждаме светлината на Христос. Понякога се чувстваме, че идваме на църква, но нищо не схващаме от Божието Слово. Идваме на църква, поглеждаме брата до себе си, изпълнен, хвали Бога, моли се, плаче. На мен няма нищо. Аз не чувствам нищо. Защо? Защо не чувствам нищо, когато идвам да се покланям на Бога? Защото дяволът няма против ти да посещаваш църква. Дяволът няма против ние да дойдем и да се молим. Той няма против. Но когато вижда, че ти се обръщаш с цялото си сърце към Бога и искаш да виждаш Божията слава, и тогава признаваш Божията слава, и Христос те озарява и те отделя, защото те осветява, а осветеният християнин е отделен.
И когато вижда дявола, че ти се отделяш от него, и Бог те отделя от него, и той тогава почва да те атакува. Той почва да те атакува в семейството. Той почва да те атакува в личен план. Той почва да те атакува и да те връща в старият начин на живот и ти припомня старият начин на живот. И по този начин иска да опъне крилете си като платно и да не виждаш Божията слава. Бяха ли на такова положение? Аз бях. И слава Богу, че Бог показа милост. И аз поисках да видя Божията слава и я видях. И продължавам да я виждам. Някои християни казват: да си кажа честно, така ми е добре, отивам от неделя до неделя и си правя какво си искам, нямам изпитания. Но когато човек се отдава в Бога, тогава, когато човек прибягва под крилете на Бога, тогава има изкушение, тогава има атаки, тогава има проблеми. И по този начин ние се закаляваме. По този начин ние преминаваме от сила в сила. Тогава преминаваме от благодат в благодат, защото ние сме видяли Божията слава. И няма как да отстъпваме назад. Но за съжаление, има хора, които са споделили с мене, че не искат да се отдадат на Бога, защото ще имат изпитания. Това е за съжаление. Това е за съжаление истина, защото има християни, които се плашат да се отдадат в Божието присъствие, да не би да имат изпитания. А Библията казва да се радваме, когато падаме в разни изпитания. Защо трябва да се радваме? Защото по този начин се приближаваме все повече до Бога. Ако нямаме изпитания, не се молим. Молим се така по навик. Но когато има някакво изпитание в нас, тогава ние сме постоянни. Тогава ние търсим Бога с цялото сърце. Тогава ние търсим Бога с дух и с истина. И искаме да бъдем под закрилата на Бог. Тогава искаме да бъдем под крилете на Бог. Защо? Защото там има сигурност. Защото ние знаем, че само при Бога има сигурност и закрила за нас. Нека Бог да ни благослови. Библията казва, че Сатана се преправя на светъл ангел. Той се преправя на светъл ангел, за да заблуди, ако е възможно, дори избраните. Така е писано. Но Бог ни е дал духа си. Бог казва, че не ни е дал дух на страх, а на сила, любов и себевладение. И след като имаме този мощен и силен дух в нас, ние имаме право да изпитваме всеки дух. Ние имаме право да изпитваме всеки дух, който идва срещу нас, за да ни говори и да ни изпитва. Ние имаме право да изпитваме всеки дух. И когато виждаме опасността, Библията казва, че праведният превижда злото и се укрива. Къде се укрива? Под крилете на Бог. Тогава праведният, когато вижда опасността, той се открива под крилете на Бог, за да е на сигурно място, за да не може Сатана да го достигне. Също Библията казва, че Бог е в нас и е по-силен от този, който е в света. Често пъти се страхуваме. Страхуваме се да предприемаме крачка към Бог, за да не би да се вглушава нещо. Но Бог казва, ако ние правим една крачка, Той ще направи 100 за нас. Ако ние се приближаваме към Него, и Той ще се приближава към нас. Но ако ние се отдръпнем, и Той ще се отдръпне. Защото Бог е дал свободна воля на всеки един от нас. Бог не е насилник. Бог може да ни направи
за секунди святи и да дойде и да ни грабне. Но Той е дал свободна воля на всеки един от нас. Нека да видим какво казва Давид. Защото Давид пее песни за Божите криле. Той говори най-много за Божите криле. И в 61-и псалом той казва за тези криле. В шатъра ти ще обитава, винаги ще прибягна под покрива на твоите криле, села. Това села, някои от нас сигурно са го чели много често и се питат какво е. Това означава сила моя. Давид потвърждава и казва, че Бог е силата му. И затова казва сила моя. Или села е сила моя. И Давид казва тук, че няма къде да прибягне, освен под крилете на Бог. Под покрива на крилете на Бог. Той знае къде да бягне. Когато падаше в затруднение, Давид знаеше към кого да се обърне. Когато Бог го е попитал, искаш ли да те предам в ръцете на човек или да останеш в моята ръка? Когато Давид е съгрешил, Давид знаеше, че в Божията ръка има милост за него. И той каза, по-добре да остана в твоята ръка, защото по твоите криле и по твоята ръка има сигурност и закрила за мен. И затова Давид знаеше, когато падаше в изпитания, когато падаше в затруднения, Давид знаеше къде да прибягне. А днес имаме избор. Бог днес ни дава избор. Къде да прибягнем? Днес има два вида криле. Крилете на Сатана и крилете на Бог. И Бог ни дава избор. Къде искаме да прибягнем? Аз вярвам, че всеки един от нас иска да бъде на сигурно място. Аз вярвам днес, че всеки един от нас иска семейството му да бъде на сигурно място. Децата му да бъдат на сигурно място. Всеки един от нас искаме да бъдем под крилете на Бог. Защото там има сигурност и закрила за нас. Често пъти пастор употребява една дума протекция. Има братя, които не разбират тази дума. И ме питат, какво означава протекция? Точно това. Когато си под Божите криле, ти си под протекцията на Бога. Под закрилата на Бога. Под сигурността на Бога. Това означава. И затова ние трябва да прибягнем под крилете на Бога, защото там има сигурност и закрила за нас. Независимо какво имаш в живота си, независимо с какво се бориш, с какво изпитание се бориш, знай, че след всяко изпитание идва радост и свобода за теб. И накрая ще четем 91 псалом, 4 стих. С перата си ще те покрия и под крилето му ще се скриеш. Неговата вярност е щит и закрила. Нека Бог да ни благослови. Бог е верен и праведен, защото Той казва, че Той е щит и закрила за всеки един, който вярва в Него. А ние всички вярваме в Него и вярваме, че Бог ни пази и ни благославя. Нека да благодарим на Божието Слово. Господи, благодарим Ти. Благодарим Ти, Господи, че имаме сигурност и закрила под Твоите криле. Благодарим Ти, Господи, че Ти ни предлагаш Твоята закрила.
че Ти ни предлагаш, Господи, сигурност в живота ни, че Ти ни предлагаш най-доброто, Господи, от Тебе, за да ни доведеш при Тебе, Господи. Както си казал, Господи, на израелтяните, че Ти ги носеше на орлови крила, за да ги доведеш при себе си. Така Те моля, Господи, да ни вземеш под Твоите крила, както кокошка събира пилците си, така Ти да събереш, Господи, народа си, за да бъдат на сигурност, за да бъдат, Господи, закрилени, за да бъдат благословени и опазени. Покланяме Ти се и Ти благодарим. Амин. Нека Бог да ни благослови. Аз вярвам, че всеки един от нас е изпитал Божията закрила в живота си. По един или по друг начин Бог е показал, че ни пази. И всеки един от нас е видял, че Бог го опазил. Някой при катастрофи, някой при падания, някой при болести, някой в най-различни ситуации от живота ни Бог ни опази. И затова го прославяме. Ако има някой...
всички мои врагове, благослови моля Те. Наши родители, Исус миловата ми, не би живяла без Теб, Ти си Исус живота ме, Ти просто всичко си за мен. Бог да ни благослови. Бог дори е дал песни за крилете си. Аз не се сетих да им кажа да пея тази песен, защото не знаех. Нека Бог да ни благослови. Има нужда да се молим за една сестра, която е в кома, Славка Накарчето. Не знам, те идваха на църква, после спряха, сега пак. Вижте, важно е не когато падаме в нужда да викаме само към Бога. Но трябва постоянно да бъдем пред Него. Постоянно и когато идват бурите, когато идват изпитанията, когато идват проблемите, тогава да се укриеме под крилете на Бога, за да бъдем благословени и опазени. Нека да издигнем ръцете си в знак на нужда, защото всеки един от нас има нужда да се молим и за Бог да даде съвършено изцеление. Нека се молим с всеобщата молитва, защото с тази молитва апостолите освобождаваха хората от бесове, изцеляваха и всичко правиха с тази молитва. И днес тази молитва има много голяма сила, ако вярвате в нея. Ако изповядвате думите с вяра. Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушения, а избави нас от лукавия, защото е царството Твое, и силата, и славата, вовеки. Амин.